Здравейте, твичери! Днес имам таен гост, който сте виждали и други пъти, стари въпрос за макари. Това е Асен! Здравейте! С Асенката днес ще говорим за абсолютно всичко за макарата. Първо, как да си изберем макара, как се балансира макара, как се навива влакно на макара, шайбите, коя макара е по-подходяща, защото ти си ги отварял абсолютно всичките. Ще говорим за марки макари, ще ви бъде много полезно, така че не пропускайте нито една секунда от това видео. Ще говорим и за размерите макари, изобщо всичко, за което може да се сетите и всичко, което сте ни задавали въпроси в предишни видеа. Почваме първо с това как да си изберете макара. Дали тя е подходяща за вашата въдица или ако нямате въдица, кое е по-добре да се вземе? Първо макарата или първо въдицата? Това е малко като кокошката или яйцето. Човек да си прецени за какъв риболов иска да я ползва макарата и въдицата, така че съответно за какви риби ще се търсят. Ако ще търсят пастърви или кефали или дребни риби, нали, се търси лайт или ултралайт въдица и оттам почваме. Според, ако например си купи човек ултралайт въдица, търси съответно по-лека макара. По-лека макара, по-малка, нали вече. Примерно масово хората като започват искат някаква макара, която да е за всички риби. Ясно, че такова няма, но всеки е почнал с една обща макара за всичко и вече след това, според това като си хареса рибата, тясно се специализира към определен вид риболов, който се наглася такъма специална въдица, примерно за пастърва или кефала или костур. Или за штука, може да кажем, че като за първа макара за всичко, може би 2500 е най-удачния размер. Тя реално става и за по-дребни риби, и за големи. И за големи. Тоест, става и за штуки и е лек. 2500 е идеалния размер за стад. Какъв бюджет сте готови да отделите? Примерно ако сега започвате и искате да си вземете някаква макара, но не искате да давате много пари, има различни варианти. Има примерно Shimano FX, което не съм го взел, но може да го видите тук. То е от 45 лева, Shimano FX и Katana. Горе-долу в този ценови диапазон, горе-долу всички започват. Така, Shimano FX, след него е Siena. Siena-та може да я видите тук, тя е около 60 и няколко лева. Те са базови модели. Примерно Shimano FX няма почти нищо в него. Тя е най-елементарна. Тя е, примерно, ако искате да вземете на детето си или примерно, ако изобщо не ви се инвестират пари, искате да видите дали този спорт е за вас, може да започнете с нея. Удачен вариант. Удачен вариант. Според мен, катаната е най-удачният вариант за старта. Да, тоест, а лагерите какво спомагат? За по-добро движение. Те спомагат за по-добрата работа на макарата, за издържливостта, нали, където има повече лагери и механизма е по-дълготраен. Нали, втулките реално не издържат толкова колкото лагерите, в времето нараняват метала и така. И затова е хубаво макара с колкото се може повече лагери. Добре е да се избере по-качествена макара. След малко ще отворим някои от тези макари, да покажем как изглеждат втулките и как изглеждат и лагерите на макарите. А вече ако имате бюджет над 100 лева, подходящи макари са Сахара и Седона. Защото тази мисля, че беше 132-3 лева или 131, а тази от 150. Аз лично бих предпочел и винаги препоръчвам Сахарата, защото разликата е 18 лева. Получавате един лагер в повече, плюс още 5 кг драк отгоре, което за 18 лева си е топ. Асен ще ни каже какво представляват отвътре макарите, имат ли разлика тези двете. Определено са еднакви като корона, като пиньон. Те са много качествени с черна оксидация на короната. Този ценови клас са много добър избор. Значи, което Сахарата е 250. Да, Седоната е 240. Лагерчето е 5 грама. Пишете долу в коментарите, искате ли да разглобиме тези двете сега пред вас. Той има преди това NexSafe, не знам защо NexSafe никой не го ползва. Той е сравнение с катаната. Нещо последните години ми той е една идея по-висок клас се води, обаче беше наложен преди, последно време е изчезнал. Никой не го ползва, аз никой не съм срещал, да лови с него. А разликата му с катаната пък е 9 лева, примерно. Да. Тоест 100 кинта, катаната е 90 или нещо. След тези вече скачаме на горе-долу, може да се каже, че нацито идва нещо към среден клас. Примерно за България. Да, да. За България среден България, клас, защото иначе в света средния клас се води страдик. Да, да. Ми да речем, че нацито е ниския среден клас, ако мога така да се израза. То реално като механика също е като Сахара и като Седона. Обаче ай ги отворим, ние показваме тук някакви какви хората си мислят, че сме дошли с празни кутии или ни показват. Да. Дай да отворим да видим какво се случва тук. Ето, я, те и на вид са подобни. Ето как изглежда Сахарата и ето как изглежда Настито. В един и същи размер са. Реално като механика тези двете макари са еднакви.
Те имат защити, разликата им реално е защитите против затваряне, неволно затваряне на био. Това, което се случва, нали, при рязко замятане или отклапване на пружината. Точно, и така. Това коства всъщност при мантите. Ударите и кът скъсте, ударите и кът скъсте. Ударите и кът скъсте. Да. А може да се щупи и върха на въдицата, ако не е правилно подбрано влакно. Щупи се, на мен ми се е случило. Да чупам и то на доста скъпи вече. Що да чупам и то на доста скъпи вече. Ценово е доста голяма, защото тази е 150 лева, тази е 200. Нашето вече идва доста, една идея е доста по-скъпо с 50 лева отгоре. В разликата в заключващия механизъм и отделно разликата в материала. Виж, това е метал. Тук са спестили е пластмас. Спестили, да. Оттам идва ценовата разлика. Да, която е 50 лева и си е оправдана, защото тук получавате много по-качествени и по-здрави материали, отколкото при Сахара. Сахарата общо взето е бюджетното решение на Насти. Настито го използват масово, защото наистина няма по-добър вариант от него за ценовия му клас. Да. Да не говорим, че има и колеги, които го използват на морето, ловят с тях и в Гърция, нали? Кучета се държат! И след Настито се прехвърляме директно на Страдика. Страдика има няколко варианта хора. CI4, който е олекотения. Това е най-лекия вариант, да. И актуалният модел, Страдик FL. Този, който беше новия, Страдик FL, той е сивия. Дай да отваря. Ето как изглежда FL, ето как изглежда CI4. Няма по-добра макара от серията на Shimano, цена качество. Това е нещо като Golf 3. Нещо да, като Golf 3. И са най-доброто измислено на някой. Нещо. Масово ги ползват хората за абсолютно всичко, защото цена качество няма по-добър вариант от Stradic. Специално FL-а той носи на много приятен туник, мога да му се добавя 4 лагера. Макарата става 10 лагера и доста добра макара. Може тя и 5 лагери е добра, но като се напомпа допълнително. Помпа е още по-добре. Това е само 3, само 3. А тук 4. А тук 4, да. Добре, а каква е разликата между тези двата? Страдик и FL вече имаме нов стоп лагер, по-добра защита от навлизане на вода. Изобщо цялата механика вътре на макарата е променена. Тук е по-стара концепцията, не че не е добре защитена и тази. Най-основната разлика е в тежестта. Материална на корпус. Това идва името, което е CI4. Тялото на Страдик FL то е от алуминий. Да речем при 4000 размер. Страдик FL е тежи 280 грама, докато Страдик CI4 тежи 220 грама или 30 грама. Има 50-60 грама разлика, което си е... Не, но аз това, което ми направи впечатление е, че примерно Страдик 4000, малко по-късно ще споменем за тези числа, за хората, които не знаят какво означават те. Страдик 4000 е... Този Страдик 4000 е толкова тежък, колкото този 2500. В смисъл, почти го доближава. Размер 4000 доближава. Това е, което е олекотено. И всъщност това е най-голямата и основна разлика. И двете макари си добри. Много добри са и двете макари, реално. Като материал на основните предавки, двете са от едно. Значи при новия има различна короната. Само... Тук пише, че има тази, която е тази защита, която е експротек. Ти за нея говориш. Да. Ъгъла на зъбите на короната са различни на двата модела. Като в едно такова устройство, което изглежда доста просто на вид, вижте за какво става. Ето защо не ремонтирам макарите си сам и давам на Асен. Ето то буквар тук. И тук пише, нали, какво да бърникате, какво да не бърникате, но ако не разбирате по-време, не бърникайте нищо. Ако сте решили да отделите пари за хубава макара, това е макара, това е макара. Следващия модел след нея са Twin Power и Стела, които вече са доста по-скъпи. Те са произведени в Япония и да са доста по-горен ценови клас. Twin Power, който е следващото ниво, той може би е повече от два пъти по-скъп от Страдика или два пъти нещо от това. Да, той идва към 700 лева, Стелата вече отива 1000, 1200, 1300 лева, което е, нали, си макари за маняци хора. Искам само да спомена още една основна разлика, която е в двете макари. Става въпрос за ролката на бигела. Страдик CI4 е с капсулована лагер в ролката, който не се подменя самостоятелно, а или се сменя ролката оригинална, или се слагат от стела, или други интервенции се правят, докато тук на Страдик FL лагерът е свободен и когато се износи може да се подмени само лагера. Тоест елементарно. Елементарно излиза доста по-евтино, отколкото при този модел. Да. Сега 2021 излиза новия им брат. Ние вече го имаме тук. Първият внесен в България, Ван Форда. Първият внесен Ван Форд в България, обаче понеже е кръстен Ванко Форда, му предостъпихме на него той първи да направи ревюто, неговия дойде след една седмица. По-скоро е новата тунингована версия на този,
Асен сега ще ни каже, защото той вече е ремонтирал ми е тунинговал. Тунинговах по-скоро, да, чисто нов. Първият тунингован Ван Форд. Това е нещо, което не всеки е виждал, така че е добре да ви го покажа отблизо. Много перфектна макаричка, тази си я взех за мене и съответно да ви я покажа. Нямам представа колко пари ще струва това в България. Едва ли ще е колкото старите, ще е доста по-скъпо, че вече го виждам на места на 550 лева, което за мен не е реална цена за тази камера. Ще изчакаме след нова година, ще бъдат внесени и ще ги имаме и в България тези макарички. Това е разликата между трите вече. Да почнем първо с предишния. Като погледнем и двете макари, първото, което виждаме е разлика в шпулата. Шпулата е така наречената Long Stroke Spool, която е по-висока и това спомага за по-далечния кастинг. Тази концепция е по-широка като диаметър. Реално това е 2500 и двете са 2500, но може да се види, че стария вариант е малко по-тесна, отколкото Ван Форда. Виждаме вече новия дизайн на ротора, той е асиметричен. Това нещо спомага за по-лекия старт на макарата. Традиксия е Форест 190 грама, а Ван Форда е 180, т.е. имате 10 грама надолу за тази. При Ван Форда, да, това идва от дизайна на ротора и самата шпула може. И тук, като при Stradic FL, вече ролката е, лагера в ролката е свободен, не е капсулован, което е тази. Цяло и трите макари са идентични. Абсолютно. И това е много качествена макара. Стария Stradic изобщо не е за пренебрегване, смисъл. Той се е доказвал във времето като супер надежда макара. Както и всички от семейството на страдиците, и вече имаме нов член на страдика Ван Форда. За Twin Power и за Стела няма да говорим. Моята е 2018, неговата е 2014. За 2018 може да видите видео, може да разгледате ако ви интересува, но за тях няма да говорим, защото те вече са много малко потребители, ползват тези макари. Както Twin Power, както и Stella. Това е предимно за маняци, които са луди на тема Shimano, на тема макари. След като минахме през всичките модели, през ценовия клас, кое е подходящо, според за парите си, кое е най-доброто. Сега да поговорим малко и за размерите. Доста хора имат погрешна представа за размерите. Примерно Katana 2500 и Katana 3000. Искам 3000, като си мисля, че 3000 има повече сила, има повече пауър и е съвсем и е по-голяма от 2500. Това е тотална грешка, защото двете макари са абсолютно еднакви. Разликата на двете макари, както може да видите и в описанието. Като параметри виждате, тези макари са почти еднакви, като тегло са абсолютно еднакви, като предавателно число, като лагери са абсолютно еднакви, единствената разлика е в силата на драга. Като големина, като тяло са абсолютно същи. Сега ще ги отворя да ви ги покажа. Ето как изглеждат двете макари, абсолютно еднакви. Единствената видима разлика е, че на 3000 шпулата е по-дълбока, а на 2500 е по-плитка шпулата, т.е. на тази може да поберете повече влакно. Като в случая тя побира доста влакно, така че плетено влакно може да си поверете и 200 метра размера 1.2, 1.5, така че единственото, което ще вземете от 3000 е, че трябва да навиете по-голяма подложка или ако искате да си навиете примерно 300 метра плетеняк. Но като цяло, като тяло, като тегло, това са две абсолютно еднакви макари. И като предполагам и вътре като механика, са едни и същи. Без значение, че драга на 2500 е 4 кг в случая, а тук е 9, реално механиката е същата. Това е единствено усилието в шпулата. Реално тук е пакета, тук е с 6 шайби, а тук е с само 2. Добре, дай да обясним за тези шайби, които са в кутията, че онзи ден има такъв въпрос. Разлика в размера на макарата има вече като стане въпрос за 4000. 4000 и 2500 се различава адски много. Виждате 4000 какъв токмак е в сравнение с 2500 и с 3000. Вече имате по-масивно тяло и това е значителен голям размер. Масово се ползват макари до 4000. 4000 вече е штукарска макара, силова и за морето. 4000 е подходящ размер. Както за штука, за силно течение, каквото е Дунав, за мятане с примамки, примерно над 15-20 грама, е по-подходящо да ползвате размер 4000. Не за друго, ами защото ще издиша много по-бързо, докато 4000 ще ги въртите с по-голяма лекота, с по-малко усилие и ще издържи много повече. Точно така. Много повече.
Защото тук предполагам вече всичките части, тук са короната и пиньона са по-масивни и съответно са по-здрави. Ако сме пропуснали нещо, което ви е интересно и любопитно, напишете го в коментар, задайте го като въпрос и следващия път със съсен ще се опитаме да ви отговорим в следващото видео. Има и 6000, и 8000, и 10000, и 20000, ползвали сме 20000 и на Сейшелите. Там вече за съвсем други големи риби, но сега си говорим за основните неща и основните макари в спининг. Сега отиваме на така нареченото предавателно число. Какво означават тези три цифрички, 5 и 3 към 1, 6 и 2 към 1? Какво означават те и наистина ли са толкова важни? Сега Асен ще ни обясни за повече за предавателното число. Кога е по-добре да избираме по-ниско предавателно число и кога е по-добре да избираме по-високо предавателно число? Така, какво представлява самото предавателно число? Опитай се да го обясниш максимално просто. Максимално просто, значи предавателно число на една макара е с един оборот на дръжката, колко пъти се завърта ротора. Общо взето това е. Значи има варианти от 5, 5 и 8, 6 и 2. Катана това са предимно бавни макари. Това са предимно бавни макари. Катана на 4000 е 5 и 2, това е бавното предавателно число. Тройката е 5 към 1. Тя още е по-бавна. Тя още е една идея по-бавна и реално тия макари ги препоръчвам за примамки с по-голямо съпротивление. Когато имаме въртящи блесни, колкото е по-бавно предавателно число на макарата, толкова е тя и по-мощна и по-издръжлива реално. Защото ако се ползва основно 6 и 2, не че няма да върши работа в течение, обаче много по-бързо ще се износи. Като... Това е бързата макара, ето я катаната. Бързата, тя по вита е абсолютно същата. Тази е 6 и 2 към 1. Всички макари имат и бавен, и бърз вариант. За бавната макара е хубаво да се знае, че е по-подходяща за бавни хищници, за по-мудни хищници, като щуката, например. Да. Щуката със сигурност по-бавно предавателно число трябва за щуката. Не, че не може с бързата да въртите просто по-бавничко. Не само защото щуката е хищник дебнец в засада, който не гони постоянно плячката си, примерно като разпера или като морските хищници, че и за щуката мятате големи въртележки, тежки приманки, които имат голямо усилие съпротивление във водата и натоварват самото устройство на макарата. За какви условия би била по-подходяща? Бързата макара, примерно. Бързата макара е по-удачният вариант да се използва, да речем, в рекички за пастърва, нали, в течение и воблери, които трябва да се туичат. И... Ако хвърлите и дърпате срещу течение, тогава съпротивлението е голямо. Често пастървите може да ги хващате, като мятате по течението и въртите по него. Тогава ви трябва доста бързо обиране на макарата и с бавната там ще издиша. Докато с бързата ще се справите доста по-добре с тази техника на ловене на пастърва. Не, че с бавната не можете, аз си ловя с бавна макара за пастърви, просто навивам по-бързо, но с бързата макара ще е по-лесно. По-удобно. Твоята стела е бърза. Тази стела е бърза, 6 и 2 към 1, тя обира около 1 метър, аз основно използвам на морето в Гърция. Там трябва по-бързо воден и по-бърза макара, реално с... За морето задължително е по-бърз. Задължително по-бърза, реално. Какво трябва да е предавателно число за морето? 5 и 8, 6 и 2, това са предавателните числа. Има и 6 и 4 на някои размери от 3000, като импауърът имат 6 и 4 размери, да. Стелата също. Реално е много по-удачно, защото там примамките се водят бързо, разни локъри или попери. Реално с бавната макара е много по-трудно, много се забави, остават хлабини във влакното и не е добре, докато тук. Нещата стават много по-лесно с нея. Какво означава трак, няма да говорим, може да го видите в предишното видео, в което с Асенката изпотрошихме Шимано катана и подпалихме с бор машина. Ако не сте го гледали, силно препоръчвам, може да го видите тук или долу в описанието в коментарите. Вчера ми зададоха въпрос, къде трябва да си монтирам тези шайбички или за какво служат те, защо не са ги сложили. Какви са тези шайбички, които идват с някой от макарите? Обясни. Реално тези шайби се използват, когато макарата заводски не е настроена да реди влакното на абсолютен цилиндър, някой път се получава в долната част повече или в горната. Тези шайби се използват като се поставят тук на водещата ос. Това спомага за да се нагласи влакното да се нарежда правилно. Добре, след малко ще говорим и за реденето на влакното и как се навива влакно на макара, което също е много важно. Twitch Fishing го предлагаме като допълнителна безплатна услуга, навиване на влакно. Не е много лесно, особено ако нямате втора макара или го правите за първи път. Как се навива влакно също има видео, няма да го навиваме сега, но просто ще обясним как се навива и каква е последователността за навиване на влакно. Шайбичките не са някакви неща, които ви трябват задължително, просто ви помагат да редите влакното по-добре. Вижте как реди. Това, нали, стелата как реди влакното, ето я и на Асен. На Асен е с по-финно влакно и вижте как е наредено.
Някой път се образуват, както той казал, тук се длъгва или се получава консовидно. Най-хубавото редене е това да, така, да дойде право. Как се реди влакно на макара? Трябва да имате задължително подложка, която е от монофил. Може да го наредите и без подложка, но в даден момент това може да ви изиграе лоша шега, защото плетеното влакно може да се почне да се върти ти изцяло. Както се случи на един колега, с който отидохме за пастърви, може да видите видеото за пастърви тук долу, как влакното се изхлузва без да се пуска аванс, без нищо. Отстрани на всяка макара пише колко монофил побира и колко плетено влакно побира. И горе-долу си направите груба сметка колко да навиете за подложка от монофила и след това да си навиете плетеното влакно върху подложка. Не винаги става от първия път, да не кажа, че по-често не става. Не става. Не става. Ако имате втора макара, празна съответно, пренавивате, махате от подложката, после пак навивате. Изобщо е, не е толкова лесно да се навие едно влакно и да се настрои правилно. И колко е хубаво да се навие едно влакно, защото виждам, ти тук си го навил доста повече отколкото аз. По-малко от 5 мм си го навил от ръба на шпулата. Реално. Но твоята макара го позволява, това също трябва да кажем, защото стелата е по-прецизна при реденето и може да си позволиш да го сложиш милиметър-два под ръба на шпулата. Да, докато примерно при катаната е по-добре да се сложи примерно 0,5 4-5 мм. Да, да е половин сантиметър някъде по-навътре от ръба, за да не стават тези неприятни бради, когато метнете плетеняка и той да се увърти, защото има и плетеняци по 100 лева, дето се вика левче на метър и като видите 20 лева на топка, никак не е приятно. Специално при макарите на Shimano те имат косен ръб. И горе-долу 2 мм под ръба е добре да се нареди на катаната. Реално тя може да работи с влакно на вито до ръба, обаче трябва много опит и внимание, нали? Човек да, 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 да е свикнал, да си гледа дали прави връги. Да си грее влакното, да, да, след всеко замятане да си оглежда влакното, да не се е преметнало. Иначе не е проблем да се напълни до края. Да, но тук, примерно ако те първо стартирате, по-добре си оставете половин сантиметър навътре. Това може да ви ограничи кастинга с примерно с 5 метра или 10 метра, въпреки че 10 метра са много. Няколко да, метра. Няколко метра по-добре да имате по-малък кастинг, но докато се научите да следите влакното, при хлавави твичове, които се редят и стават брадите, след това при рязко замятане обикновено, грешката става от зад въдичното устройство, не от макарата или от въдицата. Да. Защото дори и с макара за 1000 лева пак става. Пак става, ако не се внимава и не се използва правилно. Брадите ги прави зад въдичното устройство, не макари. Да, 90% от случаите да. Не е виновна макарата или влакно. Точно така. Затова като продаваме комплекти готови сетове с макара, влакно, приманки в Twitch Fishing, добавяме и опция на вими влакното. И колегата Дани ви навива влакното, така че за да не се мъчите с тези процедури, въпреки че е добре вие да си го правите сами, за да се научите, защото следващия път, когато ви се наложи, трябва да знаете как става. Трябва пръчката да е подходяща за макарата и макарата да е подходяща за пръчката, за да получите перфектния баланс или да получите добър баланс, защото перфектния баланс трудно се постига. Да, то според зависи от типа въдица, но хубаво е въдицата да не тегли върха напред, а горе-долу тежеста да се усеща тук във връшката, като се постави макарата. Баланса на пръчката горе-долу трябва да е ето тук отпред някъде, както е в случая. Да, тук имаме добър баланс. Full range с телата съм ги балансирал, що горе да, добре. Да, си ги подбрал точно както трябва да са. Но общо взето това е правилното. Това е лека въдица, около 2 метра и ако изберете неподходяща макара, примерно като тази 4000, то дет се вика, даже не стои естествено, ще ви тежи на ръката и няма да е добре, няма да е добре подбран баланс. Тоест вижте, тегли назад. То... Тегли назад. За какво ви помага аванса, ако тегли напред, ви се изморява ръката, просто се изморявате по-бързо при риболов. Затова трябва правилно да подберете макарата и пръчката, така че да се балансират добре. Дори да тегли леко напред или леко назад не е чак толкова голям проблем. При баланса е важно теглото на въдицата. Някой ми каже за 3.15 каква макара да си взема. Ти 3.15 примерно ми каже теглото на въдицата, примерно там е ли си колко. Много относително колко е дълга, каква е дръжката, нали, и оттам. Има въдици, които са добре балансирани. Самата въдица е добра въдица. Има такива, които не са и те искат... Баланса им трябва да се напасне с теглото на макарата много повече, отколкото по-балансираните въдици. Опитвам се, искам да кажа, че една добре балансирана, хубава въдица се балансира добре дори с лека и с по-тежка макара. Тя самата е балансирана, докато
небалансирана въдица, да речем, тя, ако на тази въдица и подхожда макара около 200-220 грама, небалансираната въдица отиеме на макара 250-60 грама, което утежнява самия целият тъкан. Да, другото, което е, нали, дължината на дръжката. Някои въдици нарочно са направени с по-къси дръжки, да ви е по-удобно да твичвате, така че като твичнете да не ви ръга в ребрата или в подмишницата, еми да е по-къса дръжката. Има въдици с буквално с такива дръжки до тука. И също е като е по-дълга напред, като е примерно 2,50, 2,60, 2,70. Това са въдици, примерно, които се балансират с 4000 макара. С 3 или с 4000, нали? Зависимост от грамажа на макарата. Зависимост от грамажа на макарата, да. Защото не може да кажеш, примерно, за къси въдици се балансира с 2,500, за дълги с 4000, да. Защото примерно 4000 и като вземете CI4, 4000 или Ванфорд 4000, който тежи по-малко от катана 2500, съответно няма ви се получи баланса, така че няма. Преди да направите покупка е добре да се консултирате с някой или някой да ви подбере такъв, някой човек, който разбира. Защото повечето колеги какво правят, купуват си въдица и макара и постват в интернет или воблер и постват в интернет това ще лови ли добър ли е комплект. Ти вече след като си го купил няма нужда да питаш, вече си или си се прецакал или си избрал правилния комплект, излишно е да се пита. Много е важно да се избират въдиците според условията, които ще се лови. Примерно човек си преценява на какви места ще ходи, да рече малки рекички само за пастърва или язовири за костури, нали, или за штуки и преценявате на какъв иглов ще ходите най-често и така си избирате пръчката, оттам и макарата, нали? Или просто се консултирате с някой, който е по-вчас от вас, да ви ги обясни тия неща, като му кажете къде смятате да ловите, нали? Какви са рибите. Да, но пък има и такива, защото аз съдя по себе си, примерно аз не знам какво ми се лови, нито знам как се лови костур, нито знам как се лови кефал. Има такива универсални варианти, т.е. имате си някаква въдица, примерно 5,25, 10,30, и макара 2500 с дължина примерно 2,30-2,40, нещо като универсален комплект. Хвърляте се в боя, ловите всякакви видове риба с тях и след като изберете подходящия вид риба за вас, тогава вече почвате да си взимате си въдица за костури и за кефали, взимате си въдица за штука, взимате си въдица за морски риболов. Но като за начало не всеки може да отдели за всеки вид риба подходяща въдица. Това вече идва на по-късен етап, като за начало взимате един универсален комплект, защото то универсално е ясно, че няма, но нещо, което може да ловите всички видове риби с него, което не е тясно специализирано и почвате с него, за да видите кой риболов ще ви допад. Другото, което забравихме да споменем за навиването за подложката, хубаво е подложката да е някъде около... Колкото е по-тънко монофилното влакно, толкова по-прецизно се навива влакното. Може да е от 0,22, 0,25, 0,30, вече 0,30 до 0,30 максимум. Дай да отворим нещо от средния клас, който интересува много хората. Това примерно е Сахара и Седона. Две почти еднакви макари, да видим какво представлява. Другия вариант е да отворим Ванфорда и Стария Астрали, за да видим там каква е разлика. Между Сахарата и Седоната разликата няма почти никаква разлика. Няма смисъл да отваряме две еднакви модели. Точно така. Хайде, отваряме тогава Ванфорда, която е модел 2021 и отваряме Седоната. Добре, Асене, ти ги разпарчетоса и двете за нула време. Все едно си го прави друг път, да ми кажеш кои части на коя са. Моя дясно са, това е механиката на Ванфорда, нали? Мога да видите и профила на зъбите, т.е. тази концепция с по-извит профил и с по-тънки. На макарата с безконечен винт е по-дълготрайна, отколкото тази с локомотива. Локомотивната предавка не че не е толкова дълговечна, но това е по-нисък клас изпълнение, докато при дайви и други моделите са основно с локомотивно колело, но по-различно лагеруват на лагери и нали, там също е реално разликата в цената идва от материалите на корпуса, от стоп лагерите, от защитите против влизане във вода. Те лагера как е застопорен в корпуса, няма хлабини и така наречените луфтове и макарата много по-дълго изкарва без да се разхлопа и стои плотна и стегната, докато
Във времето тези по-бързо се разтропват, така да кажа. Пиньона не лежи, няма опорен лагер, а е втулка, докато при Ван Форда има опорен лагер и общо взето навсякъде са лагери. Той има втулки на безконечния винт, които лесно могат да се тонинговат, да се сменят с лагери. Като при Седоната локомотивното колело няма как да му се сложи лагер, то лагерува директно в корпуса. Седоната може да се тонингова? Седоната може да се тонингова, на седоната може да се подмени втулката, която е на пиньон. Пиньона не лагерува на лагер, а това е полимидна втулка, тя може да се замени лесно с лагер. И другото нещо, което може да се направи е, хубаво е в кноба, тук няма лагер, има две втулки, разглобява се и се поставя два лагера. Реално седоната търпи на три лагера и може също да и се постави и лагер в ролката на бигела, защото и тук е втулка. Тоест може да и се набухват още 4 лагера, още 4 и да върти лагери. Още по-мазна и да се удължи живота. Точно така. И за мен е желателно, всеки колега си преценява дали го иска да го направи това нещо и съответно дали му се дават такива пари. Реално това е така наречения експротект, което не позволява проникването на вода в... А тук експротекта го няма? Тук го няма експротекта, няма никаква защита отгоре. Директно може да попадне вода, която задържа ротора. Върху нея има и гумена мембрана при Ван Форда, която допълнително затруднява попадането на вода и бокуци в макарата през водещата ос. При Седоната гайката е директно е така и няма защита там. Естествено, в дългосрочен план е много по-добре да се купи скъпата макара. Тя ще изкара повече време като механика и е много по-защитена, защото реално много колеги случва се падане във водата, в кал и не взимат мерки на време да се обслужи макарата, а това за мен е задължително, паднали в кал, пясък и така нататък, да се обслужи. Ако един Ван Форд падне в вода и в кал, много по-трудно ще навлезат в механизма бокуци и пясък, докато при Седоната е много по-лесно това да стане. И... Те самите от Шимано препоръчват всяка година да се прави профилактика на макарата, а примерно ако паднеш във вода или е замърсена с пясък или си я въргава в пясък, по-добре да се направи профилактика, отколкото да се лови така, отколкото да се унищожи макарата. Дори ако е в много мръсна вода, кал пясък, препоръчвам да не се използва до края на риболова, ако има заместваща макара, да се ползва тя. Защото ако е попаднало пясък и бокуци, много е вероятно, нали, пясъка да износи короната и пиньона. Колко струват, примерно, корона и пиньон да се заменят? Защото знам, че те са адски скъпи. Те са скъпи, те са основната от скъпите части на макарите, но... Ето случайно сте с аудито. Да. Временно прекъсване. Асенката, освен че поправя макари, поправя и BMW-та, хикс тройки или хикс петици, не съм сигурен точно какво е. Всички макари, които видяхте тук, може да видите на twitchfishing.com. Долу ще има линк в коментарите, ще има и линк в описанието. А отделно, ако се чудите какъв е този фон и какво е помещението, в което се намираме и защо сме дебело облечени тук, ще разберете малко по-късно, това е голямата изненада за новата година. За новата година някои се досещате, други не. Както знаете, си направих ремонт на килера, но пък стария вид ми харесваше повече. Това ще ви го обясня в друго видео и какво ще се случва през 2021. Ще бъде много интересно, ще има много промени и въобще ни очаква хубава година на пук на всичко. Значи короната и пиньона са около 70-80 лева. Като резервни части може да ви струва една песъчинка попаднала вътре. Точно така, да. Дори някои колеги ще кажат защо не показвате дайва. Е, тук идва частта да кажем защо не показваме дайва. Шимано са по-евтини за поддръжка, частите са им по-евтини и спрямо цена, качество в ниския клас, Шиманото аз лично смятам, че е доста по-добър вариант да се избере примерно Катана вместо дайва Нинджа. Примерно съм на това мнение и се убедихме. Това всъщност, за да не го говорим на празно, може да направим краш тест на Дайва Нинджа срещу Катана. Защото видяхме, че Катаната носи. Да. Ние за Катаната не знаехме, си мислихме, че няма да понесе. Може и Нинджата да се справи. Може. Така че да го тестваме това. Дайва срещу Шимано. Пишете долу в коментарите, искате ли да направим този батъл. Аз лично съм фен на Дайва. Имам Дайва Сертейт, но ако трябва да си взема нисък клас макара, бих предпочел да си взема Шимано. Също важи и за по-високите класове, вече дайвите са хубави макари. Много на дизайн, хубави, даже дори на визия са по-хубави, отколкото Шиманото. Поне мен лично като дизайнер по-екефът на визия
дайвите. Примерно колко струва пиньон и корона на дайва? Ами те са доста по-скъпи, но лошото е, че дайва имат политика да не продават много от основните части за макарите си. Това число и корона и пиньон, те имат политиката да се макарите им да се сервизират само в авторизирани сервизии. И това нещо много усложнява и скъпява нещата, докато при Шимано все още, надявам се да не се случи, това нещо го няма. Да речем, за този сертет не може да се поръча свободно корона и пиньон. Реално той може би ще струва 150-200 лева или нали? Това ще струва 2-3 пъти по-скъпо, отколкото на Шибана. Точно така. А лошото е, че той не може да се вземе на свободния пазар, не може да се купи. Тоест трябва да си го купиш от дайва или резервна част от някой друг. Точно така, да. Или от някаква развалена макара, но основно нали се предлага в авторизираните им сервизи. В Европа има, в Германия, нали трябва да се мине през... Да, но ти, примерно, отиваш от тук, пращаш там доставки и те... Или излизаш доста скоро и минава доста време, реално. Добре, ти сервизираш ли, примерно, дайви? Да, сервизирам дайви, нали. Общо взето всички макари, но реално за такива части... Дайвата ти е по-трудна за сервизиране със сигурност. Ами не, като самото сервизиране не ми е трудно, по-трудно ми е за частите специално, защото трудно се намират резервни части като корони и пиньони и така нататък. Да, защото ми беше споменавал, че си беше поръчал някакъв специален ключ, с който да можеш да отвориш самата макара. Да. Където никой никъде го няма, ми си е някаква разработка на дайва и де факто не всеки може да отвори макарата. Точно така. Това е за дайвите от последно поколение, така наречения монокок боди, които не се отварят с... не са захванати с нормални винтове и болчета, а с... Монокока има една шайба, която трябва специален ключ да се отвори и затова е по-трудно. Тук има наличието на така наречения... Този монокок ти откъде си го намери? Да. Купил съм си го от чужбина, защото... Няма от тук, няма от къде си купи, не можеш да си го вземеш от никъде. Тоест не можеш да си отвориш макарата, да си сервизираш сам. Така. Може да има някакви варианти от нещо, обаче на мен не са ми известни. Аз съм си купил това, което се предлага специално за дайва, да го наречем, нали, то не е оригинално от дайва, от някаква фирма друга. Поради тази причина говорим главно за Шимано, а не за дайва. Всеки е фен, това е като малко BMW, Mercedes, нали, да. Всеки и двете марки си... са добри, всеки си харесва... Да. Всеки си харесва него, но Golf 3 е най-доброто. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да натиснете subscribe бутона, да се абонирате, по този начин уважавате нашия труд. И цените информацията, която ви даваме, също дарете един лайк. Ако имате нужда от услугите на Асен, ще намерите линк към Facebook страницата му тук долу. Как се казва Facebook страница? Служване и ремонт на макари Асенито. Надявам се видеото наистина да ви е било полезно, да сте си отговорили на въпроси, до които до сега не сте могли да си отговорили или не сте имали откъде да ги научите. Така че до следващото видео, пишете долу в коментарите какво искате да е следващото видео, свързано с макари. Въпреки че аз вече знам въпроса на този отговор. Дайма срещу Шимано, краш тест! Хайде, чао и до следващия клип!